Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ. Производители на плодове и зеленчуци продават по сусетата. И мине, не мине, протестират срещу ниските изкупни цени. Чуват се и сърдити гласове за безсърдечната държава, която им отказва компенсации за загубите, като се забравя, че отдавна сме в режим на пазарна икономика. Същите тези производители не щат и да чуят за сдружение. В Румъния има 34 групи производители, в Унгария 50, в Полша 100, а у нас едва 2. Да не забравим, има регистрирана и една организация на производителите. Каква е разликата между временно признатите организации на производителите или известни като групи производители и организациите на производители? Групите трябва да докажат минимум 100 000 лева оборот, а в тях да членуват поне 4 души. 5-годишните им оперативни програми се одобряват от Земеделското министерство. Субсидират се 75% от инвестиционните разходи и 100% от административните. Условия идеални, за да се закупи техника, да се създаде сайт, да се посещават курсове за обучение, да се осигури процент от застрахователните премии и най-главното – фермерът да се гледа бостана и овошките, а маркетинг менеджера да продава. Групите производители нямат никакви проблеми с продажбите. Те са желани и търсени партньори от търговските вериги, но предлагат големи количества и качествена продукция. При това наредба 11 им дава право, така да се каже, да асоциират и фирми, които не са техни членове, но дейността им съвпада с дейността на организацията. След успешното изпълнение на 5-годишната си програма, групите кандидатстват за регистрация като организация на производители, но трябва да имат минимум 7 члена и най-вече да са осигурили собствена база за съхранение и обработка на продукцията си. И тук административните разходи се компенсират изцяло, но инвестиционни разходи не се признават, тъй като се смята, че организациите са вече финансово стабилни. Разбира се, трудности има. Изключително важно е да се сдружат хора с еднакво мислене, с доверие един към друг. Когато се опре до инвестиции и кредити, по-дребните се дърпат и не желаят да ипотекират имотите си. Банките все още са предпазливи към земеделците, а лихвите у нас са доста над европейските. Земеделското министерство бави разглеждането на заявленията за регистрация, а Държавен фонд Земеделие редовно нарушава сроковете за изплащане на субсидиите. И все пак, първопроходците в сдружаването, единственият начин за успех на пазарите, стават все повече. Тази година в Европейската комисия са представени още 10 кандидати за групи производители, което е знак, че българският фермер узрява за модерно пазарно поведение. Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ.